Здравейте! Отново сте с мен, Янко Чая, както подразбрахте днес. Цели 3 видеоклипа, утре може да направим и 4, никой не знае. Така, ще говорим за темата футбол. Много хора от вас ме питаха как се прави финта на Окоджа. Аз ще го покажа, разбира се, но в момента нямам топка. И ще импровизирам с нещо сега, ще видим. Така. Финта на Окоджа се прави с две лесни стъпки. Гледайте. Дигаш си крака, правиш така, така, свиваш така и лягаш. И това е финта на Окоджа, ако искате да знаете. Така. И някои от вас ме питаха как се прави финта на Роналдиньо еластика. Сега ще ви го покажа. Извинявайте за грешката ми в езика, но ще ви го покажа и него, разбира се, без топка. Така, вижте ми крака. Този. Правим така, бързо и веднага трябва да отклоните топката. Гледайте. Ето това е еластико. А някой от вас иска да ви покажа как се прави извинявам се, не мога да се сети как беше това. Как се казваше? Rainbow Kick, дъгата на Окоджа. Ето я и нея. Краката се ви в тази позиция. Дигаш левия крак лекичко. Така. И трябва десния да преметне топката. Сещате ли се? И ето това е. И сега, утре, ако има малко време, мога да ви покажа и други интересни видеоклипове. Довиждане, до нови срещи!